Аз дълбава. Трябва така някак си да ми. Ние с Жоро се махнахме, ние тежахме. Ние тежахме, Жоро, и... Николай, е така, ако миниш на... е така малко напреко на брега. Не, чакай, трябва да тръгнем по Криморето. Да сложим нещо. Не, по Криморето трябва да тръгнем. Е, натам. По Криморето и аз така мисля, ама няма ни му остана място. Джоре, бутни нама. Чакай. Кой, дай да бутни. Чакай. Хайде, ходи. Нямаш не. Не, Ники, хузга се! Ники, колата се хузга, чак спри! Ева, Жоро, даде бутъл. Да, къде си даде да не дотяло? Ба, ти силата има това чудо! Аз се оплаших. Виж как занесе. Ти видели как занесе? Аз се оплаших и към бати. Защо е 5000 джипшо? Ще изгине тук в морето. Страхотен звер е това. Това е нема. Сега, че...